Здравейте! Вие сте с канал Безрукола. Днес ще разкажем за една велика холивудска салата, която се казва Коп. Нейната история е заболена в тайна, но една от основните версии е, че през 1938 година собственика на уникално известният велик в него време ресторант, който се е казвал Холивуд Браун Дерби, огладнял през нощта, взел някакви продукти, които намерил в хладилника на ресторанта, залял ги с стинал дресинг и получил това чудо на чудесата, което в последствие е станало базова рецепта в много от големите ресторанти по света. Започваме! За да приготвите тази салата е хубаво предварително да си приготвите компонентите, защото, както казах, тя също така много често се споменава и като салата от остатъци. Тя обаче си има акроним и има някои съставки, които влизат задължително в нея. Нарязате едно парче бекон, това парче е около 170 грама, аз ще използвам половинката от него. Нарязаните парченца бекон ги сложете на един ред в тиган и ги пържете на не много силен огън, докато мазнината не се разтопи. След това ще ги сложим в една чиния и ще ги оставим да се охладят. Докато бекона се пържи, трябва да посолите едно пилешко филе и да му сложите малко черен пипер. Пилешкото филе е предварително измито, много добре подсушено, за да може да получи хубава коричка. И когато бекона се свие леко, може да го дръпнете в единия край на тигана, да продължи да се изпържи и да сложите пилешкото филе вътре. Когато беконът се запържи добре, го извадете с една лъжица върху хартия, която да попие излишната мазнина и оставете пилето да се досготви. Когато и пилето е готово, го извадете и него и оставете месото да се изтина добре. Ото в коп е онион или лук. Може да използвате какъвто искате. Аз предпочитам салатен лук за тази салата, защото има по-мек вкус. Ще сложа съвсем малко сол и буквално една капка оцет. И 2 ред на яйцата. Аз ще ги нарежа с лирата, за да станат на филийки. 2 яйца, предварително твърдо сварени. Булчи е много важна съставка в тази салата. Синото сирене може да бъде натрушено, а може да бъде нарязано и на купчета. Аз предпочитам да го нарежа на купчета. След това имаме домати. Режете 10 на чери домати, ако сте се спряли на тях, или пък горе-долу това количество, около една чайна чаша, просто нарязани червени домати. Ще ни трябват 1 или 2 плода авокадо. Знаете, че авокадото потъмнява, затова когато го нарежете, обязателно му сложете малко сол и малко лимон сок, за да не потъмнее. Това авокадо обаче няма да е достатъчно, трябва да е горе-долу с количеството на доматите, затова ще отрежа още едно. Последният компонент на тази салата, въпреки че не присъства в акронима, е зелена салата. Може да изберете различни видове зелена салата за основа. Аз съм харесала една салата, която е, тя се казва Коп. Подсушете я добре преди да я използвате. Сега вземете една голяма чиния и наредете долу първо листата от салата. Те ще бъдат нещо като подложка за нашето блюдо. След това започваме да редим салатата. Ако използваме акронима, първо трябва да сложим яйцата, защото това е първата буква. Тази салата се реди на редове. Тя е, така да се каже, реда на салата. Следва авокадото. След него са доматите. Тук сме на ит. Сега започваме коп. За да го направим, първо ни трябва пиле. Тито е чикън. Не препижите пилето, защото знаете, че сухото пиле не е вкусно. Въпреки че в тази салата това е начин да използвате филе, което ви е останало от предния ден. Не е нужно като мен да го готвите специално за нея. И го подредете до доматите. Следва лука. Първа бекона. И накрая синото сирене. Нашата иткоца салата може да се каже, че е готова. Сега остана да направим най-важната съставка. Дресинга в една купа сложете първо една скилитка чесън. След това добавете една супена лъжица горчица. Ще ви трябва 2 супени лъжици оцет. Аз използвам ябълков. Една супена лъжица с Уорчестър. Ако нямате такъв сос, можете да сложите просто 3 супени лъжици балсамов оцет. 5 супени лъжици захтин.
малко черен пипер, около 2 щипки и една щипка сол. Вече, когато го направите дресинга, трябва да го питате, за да прецените, тъй като продуктите, както виждате, по-голямата част от тях са реално добре овкусени и няколко капки лимонов сок. Може да сервирате сос отделно, а можете и, ако искате като мен, да го полете директно върху салатата. Това между другото е доста универсален дресинг за всякакви салати с месо. Нашата холивудска вечеря е вече готова. Остава само да подберем правилната чаша вино към нея, за да бъде насладата пълна. Чаша младо червено вино ще бъде просто невероятно допълнение към тази прелест от пиле и разни други неща, които би трябвало да са ни остали в хладилника, но всъщност ги приготвихме специално за нея. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ние сме без рукола. Довиждане!